Тази вечер при нас е Тони. Тони, много ми е приятно. Добър вечер. Добър вечер и на мен ми е приятно. Знаеш ли, има песни, с които ние асоциираме определени изпълнители. Хората асоциират Авеню с бягство, аз асоциирам винаги тебе с както преди. Не е с всичко било е на сън, не е с други твои парчета. Както преди. Защото изпяването ти, което е там, е това, което винаги един продуцент може да търси в един изпълнител. Честно, поздравление за това пеене. Да, ти ми каза за записа. Да. Кажи ми за записа на това парче. Да, записа, специално това парче трябваше да го записва Момчил Колев, тъй като Веско тогава го нямаше в студиото. И когато го записах, той вика: момиче, какво правиш, бе? Ти ни разплака тук. Не знам, докоснал е текста на Любо, според мен. Докосна ме много текста. Аз тогава бях като цяло много емоционална. Това беше първият ми албум. И песента беше много висока като тоналност. Даже ако не се лъжа, това е в сол, а тя беше в ла, аз на концерти го правя в фа. Това е единственото парче, което го правя в по-ниска тоналност, тъй като е много, много трудно да се. Да, обаче за запис много добре излиза всичко. Но емоцията излиза. Емоцията излиза. Аз мога да го направя, но обикновено винаги го правя към края на концерти и тогава съм, нали, човек е малко по-уморен и затова решавам. И по-емоционален. Да, по-емоционален и затова по-добре да го изпея в малко по-ниска тоналност, но да, емоционално съм го изпяла, така е. Колко още трябва да говоря? Да рисувам себе си. Да рисувам себе си по памет. Това е страшна реплика. Да. Това е както Любо написа: целуни ме, утре може да ме няма. Леле, това е велика. Аз му се обадих на другия ден, казах: Любчо, какво направи, бе, човек? Как го разплаквате, да. Изведнъж му е дошло на това нещо. Такива реплики остават за винаги, честно. Тук адмирации по повод текста, наистина, Любо многократно ми е казвал и пред други хора, и пред друга аудитория, че това му е един от най-добрите текстове и просто... Как го написа той? Честно ти казвам. Ти тогава си работила с Миро, с Галя. Да, с Миро и с Галя работихме, но тъй като Любо всъщност е написал някъде 1/3 от прераждане албума. Той написа доста други текстове. Как успя да го навиеш? Ти си мой издател. Аз съм издател, твой знам. Да. Как успя да го навиеш? Той трудно се навива да пише за други хора. Това беше в самото начало, когато някак се извираше страхотно просто от него. Той буквално за няколко дни ми написа 5 текста. Много добър. Да, страхотен просто. Той написа и... мисля, че сега грешиш и както преди, само ти пази за теб. Да, страхотни песни. Да, просто един готин дръмен бейс, който, нали, направи страхотно. Просто... Аз между другото, като ти се обадих днес, ти беше в студио. Да. Записаш нова песен? Записам нова песен и така, мисля, че много съм вдъхновена, тъй като по някакъв начин си направих една ретроспекция точно с албума Прераждане, с цялото това усещане и тая емоция, когато записвах, и точно по този начин се чувствам и в момента, въпреки че сега сме съвсем различно време и съвсем различни хора. Но така аранжора, с когото работя, е Мага, който направи всичко било на сън като аранжимент. Отдавна исках да направим нещо заедно, но така се случва в живота, че понякога подбираш и други аранжори и така нататък. Но мисля, че ще се получи доста яко парче. Каза ми, че е заради Сашо. Да. Александър... Само да кажем на нашата аудитория: Александър Гранчаров, който беше ко-продуцент с тебе, ако не се лъжа, на първите албум, с който аз лично имах страшен скандал. Както преди. Това да беше... Не. Сериозно, за както преди. Той не вярваше в парчето. Да, не вярваше, казваше, че е ресторанско парче. Да, и аз му казах: човек, това е парчето от този албум, и се бихме да направим клип на това парче, и го направихме в този бившата китайско посолство. Да, нали? Имах страшен спор с Сашо. Той вече не е между нас, разбрах аз от тебе. За съжаление, той си отиде от този свят, но няма значение. Той вече оставил отпечатък чрез мен, така че аз много оценя всичко, което е направил за мен като продуцент и като приятел и като близък, интимен приятел. И точно по този повод, това беше някъде миналото лято,
започнах да пиша един текст, който просто буквално така излезе от сърцето ми. А той е по твой текст, парчето? Да, текста е мой, Супер. да. Текста и музиката са мои. Аранжимента Мага. Парчето се казва "Избягах", така реших. Тъй като има "Бягам от теб" и така нататък, но реших да е малко по-различно. И много емоционално усещам цялото парче, тъй като една препратка към моето минало и доста трудните моменти заедно, които сме изкарали с него, прекарали. Ти знаеш, че той не беше лесен човек. Като характер не беше характер лесен. беше много тежък. И понеже аз също аз съм такъв прикрит лидер. Аз не показвам лидерство, но когато сме двамата, ние сме като две боксови ръкавици. И така... Аз съм я виждал на среща в офиса, сте идвали двамата и не си говорите. И аз казвам, това не си спомням. И аз казвам, какво става, бе, Тони? Не, нищо, имахме спор вчера, нещо такова, спорихме за нещо и ти просто личи ви, че има някакво напрежение между вас двамата. И, да, във въздуха се реже с нож понякога, нали? Но от друга страна бяхте такъв творчески тандем, който той беше във "Всичко било е на сън", ако не се лъжа. Да, и във "Всичко било е на сън", и в интернет самота също е той. Той просто беше много широко скроен човек. Не му пукаше, примерно, неговите приятели, близки, как голяма част от тях му се смеха и по някакъв начин. Не, че са му се подигравали, но нали, "Алекс, какво правиш на Тони в клиповете?" и така нататък. Да. Хубаво продуцент си. Да, той танцуваше. Танцуваше. Да, той беше един много луд и интересен човек. И аз затова и всъщност бях с него. Какво целиш тая песен? Какво целиш? В смисъл, разкаяние или прошка ли? Да, какво? по-скоро на мен ми беше много трудно да му простя за неща в живота. Даже... Трудно ми беше да му простя това, че ме закара на едно място, едно тъмно място, което сигурно слушателите на Радио Хоризонт се сещат, на толкова тъмно място, че не можех да намеря години наред себе си. Така че по-скоро това е някаква емоция, която така се случи на лист хартия, бързо написах било каквото било. Да, било каквото било, но просто в крайна сметка аз съм достатъчно силна, че да те напусна и не мога повече да издържам с тебе. Това е положението. Да, естествено. Аз и няма как да не простя. Първо, че аз съм вярващ човек, ти знаеш, а пък един вярващ човек в Бог, задължително прошката трябва да му е много близко. Аз си спомням в това тъмно място, наистина имаше зависимости в него и ходенето твоето на църква по някакъв начин успя да ти извади оттам. Абсолютно вярно. Според мен това беше, не според мен и според много други хора, вярата ми в Бог много ме промени и ме направи по-адекватен човек, дори ако щеш. По-смирена си, Тони. По-смирена, по-нормална. Сигурност, да. Знаеш, аз си мислих, че не, че съм си мислила, но все едно аз бях центъра на цялата вселена, но това не е така. Когато не си себе си мислиш така. Да, и сега вече е толкова хубаво да правиш неща за другите хора. Това е уникално. Ти се занимаваш и с други неща, озвучаваш филми. Да, озвучавам анимации. Напоследък не съм озвучавал. Аз ти завиждам в интересни страни. Да, напоследък не ми завижда, защото напоследък въобще не ме викат. Просто актьорите окупираха тази територия. Не, когато става въпрос за пеене, доколко знам и пееш в... Да, в много даже съвсем скоро феновете, които съм пяла част от песните на Wings, ме потърсиха и казаха: "Вие знаете ли, че вие сте една от най-популярните певици, която е изпяла Wings, нали, в целия свят, примерно американка и полякиня, и вие сте една от най-популярните като гласове." Нали, те децата, явно феновете на филма. Но както и да е, но да, това е нещо, което много ме кефи. Пак отива до, извинявай, че се прекъсвам, но пак отива до емоция на пеенето. Нали, говоря за Wings, защото трябва да се изпее емоционално. Няма как. Музиката е универсален език, обаче той е само емоция.
И когато те докосне, го запомняш за винаги. Затова си една от тия 3 певици. Това е истината. В смисъл, аз като продуцент, който съм работил с тебе, мога да кажа, че ти си един от топлите емоционални гласове в българската поп-музика. Нали, не мога да сравня Лили Иванова и теб, или Пети Бойклива и теб, или Паша Христова и теб. Не, всяка си има отделно вокално лице. Но емоцията, която всички като изпълнител ги давате, като добри изпълнители ги давате, тази емоция хваща хората. Не случайно искат да слушат Всичко било и на сън. Аз видя, направих справка, имаш 160 хиляди стрима на тая песен, имаш над 100 хиляди стрима, както преди, 110 хиляди близо. Това не е малко. И хората слушат, защото искат да чуят тази песен. Знаеш ли, че четох едно изследване, правено е 4 или 5 години, между слушателите от всякакви възрасти, които слушат платформите за стриминг на музика. И са видели коя музика най-много се слуша. Музиката от 70-те, 80-те и 90-те. За 2 причини. Едната е топлината на музиката от 60-те, 70-те, 80-те със сигурност. Абсолютно аналогова, да. Но второто е посланията. Всичките послания, които са големите, са в тези 3 декади. И в момента за мен има малко опошляване в музиката и това не ми харесва. Много даже, Бог. Много. Да, ето ти какво слушаш? Как откриваш нова музика? Разбираш ли? Трудно е. За мен е трудно. Точно това даже ще споделя с слушателите за това, че ти изпратих преди няколко дни една готина група, която се казва Амистад. Те са двама братя. И двамата са китаристи и даже сега имат турне в Европа. Толкова интересна музика. Топла, приятна и толкова истински послания вътре в нея. Просто това ми липсва в днешната музика. Липсват ми посланията, липсват ми хубавите текстове. Дори да не е много напудрен текста. Тук говорим дори с най-простички думички да изразиш човешкото дълбочината на душата, което си преживял. Нали? И просто като че ли артистите започнаха да се правят на други хора, а не с себе си. Трябва да бъдеш себе си. За да бъдеш истински артист, трябва да бъдеш себе си. Тази емоция, която да не се притесняваш, че сега трябва да правим бързо парче. Не може. Това е страшно. Да, това трябва да правим. Не, бързо парче. Сега трябва да направя хит още по-интересно. Сега трябва да направя хит. Сега трябва да направя бързо парче. Ма за какво става въпрос, хора? Не знам. Никой не разбира от моите хора, може би не разбира, че всъщност не можеш да направиш хит. Хита го прави публиката. Ако тази публика запее песента ти и си я спомня след години, това е хита. Нататъка, другото става еднодневка. Всички знаем много големи популярни парчета, които ги слушаме 2, 3, 5, 6 месеца и после ги забравяме, защото други такива еднодневки ги изместват. Точно така. И не знам, музиката стана точно това опошляване на мен наистина не ми харесва и аз трудно откривам някои неща, които искам да открия в тая музика. Миналото предаване казах на хората, че класацията на Билборд за последната седмица беше 14 песни от първо до 14-то място на Тейлър Свифт. Няма по-голямо изкривяване на това, когато имаш много последователи, които са твои фенови, само защото стриминг данните идват в класациите. Да. Това изкривява и музика. Не е окей. Изкривява, нали? Не е окей. Не е окей, не. Кога си спомняш ти преди 20-30 години да гледаш един изпълнител с първите 14 песни? Никога. Това за мен кастрира буквално музиката. Абсолютно. И всички красиви, хубави неща, които могат да се случат. Ами сега, ние живеем в съвсем 21 век, е века на свободията. Да, и въобще и не само в България, нали, по цял свят нещата са съвсем различни. И когато намериш нещо, някакво диамантче такова, каквото аз, нали, ти пуснах за Амистад. И аз обичам да търся някакви такива неща, които буквално в Инстаграм ги видях, последвах ги, те бяха изпяли двамата и така някакво лайвче, двамата с китара. Пред камерата, пред смартфона. Да, така, буквално припевче, само част от припев, викам, вау, какво става тук? Веднага те удря стрела в сърцето и казваш, вау. Кога очакваме да излезе твоето ново парче? На мен ми се иска да е много по-скоро, но тъй като планирам и искам и видео да направя. Такова е времето. Виж такова е времето. Така. Иначе мога да го пусна след няколко седмици, но времето е такова, че трябва да направя видео
и може би някъде септември месец, може и октомври, нещо такова. Да, виждам, че те е хванало парчето, чисто емоционално, като говориш за него. Да, хванало ме, защото е свързано с лична история. Колко време бяхте заедно? Не беше толкова много. 4 години бяхме. Имала съм и много. Но беше много... изпепеляваща любов. Да. Точно такава беше изпепеляваща, беше силна, беше прекалено емоционална. Толкова, аз съм много емоционален човек, но това ми дойде в повече като че ли. Той реши да продуцирате албума ви, албумът ти първия. Как? Него ли беше идея? Да, всъщност имаше... предполагам, че си спомняш. Имаше един кастинг, който тогава се запознахме с Каризма, Миро и Галя тогава. Ненчо Балабанов и разни други актьори и певци. Имаше кастинг за шведски ресторант, който беше Клуб Опера. И тогава ни избраха 4 момичета и 4 момчета. И една година аз бях студентка в надвис и работех съответно в това място. Правихме откъси от мюзикалите, като знаеш, че това съм завършила. И беше страхотно. И след това продължи, за съжаление, само една година. И тогава Миро и Галя казаха, Ненчо Балабанов тогава каза, нещо ще правя парче, не знам си какво си, и пусна някакъв сингъл и той, Тонче, ти що не вземеш да направиш някакво парче? Колко яко, изведнъж. Да. Що не вземеш да направиш, той Тонче ми казваш. Ми викам, айде, добре, готова съм. И така направихме. Как ставаха нещата на ентусиазъм уния години? Да, всичко беше ентусиазъм. Това е преди 22 години. Дори мога да ти кажа, че всичко било на сън. Ние платихме 400 лева за този клип. Моля ти се. Да. Супер, да. А тогава Поли Саунд, понеже с тях, нали? Да, си, да. Тогава те платиха другите 400 лева и Васко Стефан каза, моля ви се, ако трябва без пари ще го направим, много искаме да снимаме това видео. Защото парчето се въртеше почти година, айде да не е година, но 8-9 месеца и всички питаха, кое е това момиче, кое е това момиче? Ти беше с бялата коса, избобелена коса, ако не са, не изрусено побе. Да, руса, въпреки че ние тогава точно се изрусихме приблизително близо до клипа и леко зеленикави даже са някакъв много странен цвят. Не ми се получи много добре цвета, но както и да... Какви години, Боже мой Господи. Да, сами сме си правили, аз сама си правих прическата и въобще... Добре, Тони, за малко ще прекъсна за една песен, която сега ще чуем и след това ще продължим втора част на разговора.